Имало едно време едно далечно царство, в което всяка есен пристигали пътници от близо и далеч, за да търсят скритото съкровище. От години се носили легенди за огромните богатства, които били пазени от придворните магьосници. Един ден пред портите на замъка застанали 3 млади люде, които били решени да открият тайното богатство. Те пристъпили плахо прага и тръгнали да търсят вълшебниците, които да им покажат верния път. За да се справят по-бързо с предизвикателствата, решили да се разделят. А и не им се искало да делят съкровището помежду си. Бродейки из безкрайните коридори на двореца, едното момиче изведнъж се озовало в огромна стая, пълна с книги. Това била царската библиотека. На девойката й хрумнало, че тук може би се крият всички тайни на вълшебното царство. И не грешала. Между рафтовете с книги я чакала първата вълшебница. Истината е най-ценна, само когато сама достигнеш до нея. Тук можеш да намериш светлината, която ще освети пътя ти, но трябва да откриеш отговора на следната загадка. Аз съм въпросът и отговорът. Млад съм и съм стар. Понякога съм в дрипи, друг път пременен като цар. Не мога да чета, но в букви съм облечен. Мога да съм мимолетен, мога и да бъда вечен. На слепия нося светлина, за спалия събуждам. Имам много имена, любопитството пробуждам. Аз съм сериозен и весел, тежък и лек. Оцелявам през времето, в студ, жега и пек. Не съм ключ, но отварям много врати. Не съм от плът и кръв, но жив дух в мен кипи. Бил съм пътешественик, учен, дори луд. Но за да ме достигнеш, трябва много труд. Момичето помислило малко и изведнъж възкликнало, сякаш заобикалящите ги книги му прошепнали отговора. Това е знанието! Междувременно, нейният другар все още се лутал из дългите дворцови коридори. Никога няма да намеря съкровището. Това е невъзможно! За да намериш верният път, трябва да превъзмогнеш собствените си бариери. Мечтите дават крила. Стига само да се осмелиш да полетиш. Ще ми помогнеш ли да открия съкровището? Понякога отговорът се крие вътре в самите нас. Затвори очи, ще чуеш вътрешният си глас и така ще намериш вярната посока. Момчето затворило очи и чуло мистериозен глас да му шепти. Никога не спирай да чуваш повика, който те тласка към друго приключение. Не чувствай страх и никога не гледай назад. Излез от клетката на потискащите мисли. Остави зад себе си всички ограничения като не мога и не е възможно. И се осмели да бъдеш себе си, да бъдеш свободен. Свободата. Младежът се озовал на красива поляна, от която се разкривала необятна гледка.
След като осъзнал къде е, видял, че една от неговите спътнички също се разхождала наблизо, търсейки следващата следа. Ехо, ето ви вас, най-накрая ви открих. Елате с мен, разбрах кой е правилният път. Съвършенство. Това е да откриеш себе си в другите. Да разбереш, че си само малка, но важна част от голямата картина. Че най-дълъг и най-страмен е пътят към себе си. Но за да разбереш себе си, трябва да разбереш другите. Съвършенството е достигнато не когато няма какво повече да се добави, а когато няма какво да се премахне. Когато разбереш, че не си сред непознати, а сред семейство. Иване, време е.